Здравейте отново! Както ви обещах, ще си говорим на темата защо диетите не работят. В отделни видеа аз ще ви представям различни видове режими или диети, какви са специфичните им неща, защо не работят и какви са последиците от тях. Днес съм решила да си поговорим за режима на Ваня Червенкова. Може би на много от вас е известно, може би някои сте го пробвали, други не. За тези от вас, които не знаят какво представлява, останете до края на видеото и ще разберете за какво ви говоря. Какво представлява този режим? Режима на Ваня Червенкова е режим, в който един ден ние ядем само плодове, друг ден само зеленчуци, трети само риба, четвърти само картофи и така нататък. Просто е абсурдно ние да лишаваме организма ни от основни хранителни вещества. Когато ядем само един хранителен продукт през целия ден, ние го лишаваме страшно много от хранителни вещества и с течение на времето това води до дефицити в нашето тяло, а оттам при дефицити ние се разболяваме и получаваме различни видове заболявания. Другото, което е, при деня, в който примерно едеме плодове, нашата кръвна захар страшно много се дига и тя е постоянно във високи нива. Следващия ден ние едеме примерно риба, нашите кръвни нива са много ниско долу, получаваме хипогликемия и оттам това вариране на кръвната захар нагоре-надолу с течение на времето води до инсулинова резистентност, преддиабетни състояния и след това диабет. Ето защо е много важно ние да приемаме пълноценна храна и всички хранителни вещества, от които имаме нужда за деня, не да ги разделяме по този начин на отделните дни, защото това първо ще доведе до дефицити, както ви казах, второ ще ни доведе до забавяне на метаболизма и в следващия момент, когато ние се върнем към нормалния начин на живот и започнем да се храним с нормална храна, съответно идва йо-йо ефекта, който не всеки го иска. Предполагам, никой не иска йо-йо ефект, затова много е важно да се храниме правилно и да изберем правилния режим на хранене. За всеки от вас, който иска да разбере какъв е правилният режим на хранене и който иска наистина да има ни трайни резултати без йо-йо ефект, свържете се, може да пишете в коментари, ще се радвам да помогна на всеки един от вас. Очаквайте и следващите видеа, които ви обещах, за различните видове диети, защо не работят и последиците от тях. Благодаря ви и до чуване!